как да си направите димен сигнал, за да може да извикате помощ, когато сте сами. Огъня не трябва да е много силен. Ще се сло... Тая вода е намокрена. И погледнете как става голям плътен дим. И от време на време поставяте да не ви изгасне огъня и запушвате, за да се получи този дим. Как да оцелееш в екстремни условия? На това учи армията, жадните за знания, 13 деца в неравностойно положение, избрани за това обучение. В полевия лагер на учебен полигон Симитли военнослужащи възпитават от тях първоначални навици за оцеляване сред природата, като устройване на заслони, изпращане на SOS сигнали, преминаване на дълги преходи, ориентиране с компас и карта. Ние се намираме в този район. Поставили сме картата правилно, за да може севера да показва горе имената. И когато някой ни търси, ние казваме К-34, еди колко си, да не казваме всичките числа, мерки за сигурност сега в момента, казвате 42, казвате медианите. После казваме които са, в момента Симитли се намира на 74. 42, 74. И така те ни откриват. Другото, което трябва да знаем е за картата. Ако трябва да се движим, примерно ни казват в хванете на посока 30 градуса на север. Не, той севера не е ясно. Добре, 30 градуса от север. Нагласваме компаса на 30 градуса. Чакайте да го видим къде са 30 градуса. Това ние сме си го направили на 30 градуса. Вдигаме го, нагласяме го на 30 градуса. Тук виждате един голям триъгълник жълт. По него се ориентираме, че той винаги е север. 30 градуса. Бихте ли се поместили? Хващаме онова дърво на баира. Малкото дърво. И до там отиваме. До дървото. Това ни е посоката. След като стигнем до дървото и трябва да продължим да движим 30 градуса на север, слагаме картата отново, вземаме пак компаса да измерим 30 градуса и намираме следваща точка. Инициативата за това обучение е на Български червен кръст Кюстендил и се прави за първи път в българската армия, а началото й се постави от военното формирование в Благоевград. За първи път има такава инициатива и в района на нашето формирование. Ще се радвам да се повтарят, защото това е много полезно за цялото подрастващо поколение в България. Децата тук имат огромно желание да вършат всички тези дейности и личи си, че са ентусиазирани за това нещо. Военнослужащите от състава на сухопътните войски показаха на децата и тънкостите на устройването на заслони, както и добиването на вода и нейното пречистване. Идеята е канчето да се запази чисто. Зариваме го с пръст, за да може канчето да е на ладовина и да е на студено, за да не се нагрява канчето. А отгоре се слага найлон. Къде е найлон? Слага се найлон, който найлон трябва да се нагрее от слънцето при охлаждане от канчето се получава топло-студено и се отделя вода, влага. Тая вода може да ни стигне само при когато вече почва тялото да ни деградира и да не може да отделя слюнки, за да има малко вода, да се пълнат устата с вода. А сега искаме да покажем филтриране на водата. Вътре сме сложили мокър памук. Задължително трябва да е мокър памука или тензух, или това е от тениската, сме отрязали малко. Може да видите тук колко много отайки и песечинки има. Сега след сипването... След сипването... Бавно. Се появява чистата вода. След сипването се появява чистата вода. Тази вода не става директно за пиене, тя трябва да се превари. Виждате, всички отайки почват да течат бавно, те ще полепнат по тениската. Тая вода, която сме получили, е преваряваме и вече е годна за пиене. В днешни условия в аптеката има и хапчета, които след преваряване се слагат хапчетата за убиване на микробите. Защото големия проблем
на Втората световна война е била точно водата, която се е пили войниците. Немците са използвали мъртви войници, слагат ги в питейните водоизточници и французи и англичани са умирали масово от дизентерия, диария, точно защото са пили мръсна заразена вода. Биологично заразена вода. С тия модерни хапчета в момента може да се избегне тая голяма смъртност при военни действия. Оказва се, че са много издръжливи. Справят се. Най-важното е, те, че ще се справят, ще се справят. Когато батко войник е до тях, имат и малко респект, но като цяло имат голям интерес. Също така имат и доста, припитвам ги от време на време за история на България, география, имат и доста добри познания. Инструкторите от поделението в Благоевград запалиха у децата желанието да се влеят в редиците на българската армия. Според военнослужащите, липсата на казарма се усеща все повече сред подрастващите в днешно време, особено в дисциплината. Полевият лагер, изграден на учебен полигон Симитли, продължи до 25 август. Децата оцеляват ето тук в тези палатки, без ток, без вода, без баня и без мрънкане от тяхна страна, разбира се. Справят се и без интернет. Подбраните за това обучение 13 деца са в неравностойно положение, избрани от три училища от 4 до 8 клас. Децата преминават през различни обучения. Те се учат и на това как да оказват първа помощ и как да обработват рани. Малчуганите дори оказаха първа помощ на техен връстник. Подзоркият поглед на военнослужащите и експертите от Българския Червен кръст, те преминаха успешно обучение и на тема насилие. А GSM-ите се събират сутрин, когато започнем обученията и им се дават след като са приключили обученията. Тук искам да кажа, че децата приеха тези ограничения. Никой не се оплаква, че няма интернет, че не могат час по час да звънат по телефоните или да играят с телефоните. Много интересно приемат обученията, тъй като, пак казвам, те са по различни теми и това ни радва, че те ги приемат с интерес. Аз днеска ги провокирах с първата помощ, защото те бяха минали първа помощ от самите доброволци, които са в лагера. Днес аз реших да ги провокирам с практическа част, все пак да видя какво са научили. Прави впечатление, че изключително подготвени са и проявяват интерес за всяко нещо ново, което им се покаже. Така че се надявам тези деца да останат бъдещи наши доброволци. Много задружни деца, много позитивни, абсолютно изпълняват програмата, нали, която си я спазват, проявяват заинтересованост към всичките теми, които сме включили в програмата и извън тематичните занимания. Също винаги са заедно, винаги измислят да играят на някакви спортни игри или вечерните забави, както споменаха, че си измислят различни маскени балове, различни игри, забавляват се просто заедно. Това е много хубаво и съм абсолютно приятно изненадана. Децата са изключително ентусиазирани от това, което се случва и повечето от тях вече са доброволци в редиците на Българския Червен кръст. Аз съм доброволец вече от 2 години в Червения кръст и се много радвам, че се записах и казвам на всички, които не са част, да се сплотяват с нас и да бъдем повече. Тук е много спокойно, много е хубаво сред природата. Много съм доволна. Искала да помагаш на други хора, изпаднали в трудност? Да, би го направила с едно огромно удоволствие. Исках да видя какво е да спя в палатка и да мога да помагам на хората. Доброволец ли си вече в Българския Червен? Да, с този лагер вече ставам доброволец. Харесва ли ти? Ами да, много е хубав този лагер. Какво точно ти харесва? Какво те привлече? Ми, приятелите и всичко, в смисъл, много е хубаво. То ние с аз и още 2 момичета представяме плана за хигиената и ние като го представяхме беше тишина, спокойство, даже има и нови игри. Тук е интересно, всичко ми харесва и си намерих доста приятели. По време на престоя си на учебен полигон Симитли под ръководството на инструктори, те получиха и първи знания по водно спасяване. Първото нещо искам да направим е
задържане на дишането под вода, без да се държиме, само си потапяме главата и задържаме 10 секунди. Може и тялото. Готови? Не звезда, не звезда. Звездата след това. Само задържане дишането 10 секунди. Готови? Потопете. Направи го повече от 10 секунди. В края на престоя си децата демонстрираха придобитите умения и знания. Идеята на всички е инициативата да продължи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.